Здравейте, дами и господа, аз съм Мега Кингс, а това до мен е Мега Килер. Да, ево. Ево. И днес ще снимаме част втора. Здравейте. Да, извинете, че вчера клипа спря така, защото забравих, че записвам 10 минути. И Килера заобикаляш. Викам, че заобикаляш. Оле, как сто стана постоянно, бе? Хубаво бе, хубаво. И ако сте гледали вчерашния клип, отдолу има в описанието има линк до IP-то на сервера. Ако искате... Ако искате се абонирайте. Да, абонирайте за нас, ако искате. Дайте един палец за клипа. Искаш каучук? Не, всъщност може, да. Ето една патрона, за това ми го даваш. Има 72 Айде, да. Абе, дай ми се оръжието. Айде. Има патрони, вземи си го. Абе, знам, че ме лъжиш, ама. Нали са? Няма Нали никой. са? На бъса. На бъса открика. Ами знам, че съм на бъс. Няма ги. Те обезрадиха на бубях. Аре, била ярд. На къде? На ярда е? Играем ярд. Аре, Що постоянно натискам тап и тейлаха ни ходя, не знам. Имам навик. Не знам. И ти си тъй, ти от мене. Чакай да се смъкна. Ай сте, бе! Постоянно ме смъкваш, флашваш. Уф, искам калак. Калак. Къде е? Това за нас няма нищо, човек. Еми, кой да прави, като сме бавни? Кой не е виновен? Това няма никой на ярд. Всички играят ама. Паше, оли към мак. Това на стълбите. Това на стълби. Отивам. Ало. Къде се аре? Само се надавам да не спре тока, защото заваля малко с някакви пак стана някаква авария. Пък ако спре тока, точно когато снимам аз това арена. Къде си? Оттам до към Бутов. И ако спре тока, точно когато снимам клипа, направо ще се гръмна. Аз съм за тебе. Направо ще се... Аре, бъза. На бъса. Ай, къде ме стане тук? Ама! Аз съм с такъв скин, бе. Трябва да се направи на зомби спин. Кто? Аз между другото си изтеглих едитион, от него нещо се развали и двамата си го изтеглихме, но ще развали нещо. И вече играем от... Утре мисля или сега да направя клип. Има, нали, когато си изтеглите CS Мега Едитион и на някой им пише там 15, мб там нещо си и не ви пуска и може да ви покажа да направя клип как да си го правите. Така. Кой кажеш? Да, той беше, Килера беше си го изтегъл, обаче не знаеш как си го прави, аз му казах. И може след малко, като завършим този клип, да снимам и за него. Оле, аз... Въпвам се в това човек. Да, между другото, Килера ги цепи. Я. Човек. Килере. Къде е другия? Килер. А? Нищо. Занули си резултата, човек. Нали като беше АФК, виж колко много са такива. Къде? Не знам, занули си резултата, като беше АФК, виж колко много са такива. Нали, когато ти там да ядеш хляб и
Забайда! Излезеш от контър, ето аз там. Чакай. Абе, занули си резултата, напиши на колена РС. Физията за гълътия. Кой е човек? Кой кажеш? Не, че не мре този. Ех. Ти пак ли си занули резултата, виж са. Напиши на колена РС. Чакай малко, ти играеш я. Че играеш ли ще Чак. АФК е, виж какво пише АФК, отиди в базата. Ти си бил много... Какво? Гледай. Йона я. Занули ли си го, да? Мръмсък. Скараш ми с него на малко нещо. И в предния клип и в този клип пак са карали. Викам, в предния клип са карали, сега пак. Просто бе да са караме не може. Снимаме и са кара. Не постоянно са карам, дори да не снимам. Да бъде ли гранка на къде? Аре. Его. Човек, на къде стреляш? Два ма вижда. На теб лаги ли ти? Малко. Виж го, бота, виж го. Нищо не прави. Той с някакъв бот ли е? Защо не умира? Не знам, те даже... Той с някакъв бот, май. Ако издадат двама тенис сме екип. Екип играем. Не сме клан, има още двама от клана. То стрела на буси. Смок. За какво смокваш на празно? Да, тук си смок. В те къде игра? Колко минути е видеото? Около 10 минути. Някой той ще е... Тук са на... няма ги тук. Его. О, наса! Помисля, че го убих. Оле, че колко съм тъп. Че те... Попадат на земята не падат, и те заряга и помислиш, че умира и зареждаш и те топва. Нали? Сам с... Почва вече. Стягам се. Вече да сериозно чува работа. То никой не играе, що не играе, ма? Еги. Човек. Искам да... Взима кусата. Аре, ти играе ярд? Не, ти на ярда, аз на ато. Добре. Ако са на ярд, че ми кай. Добре. Ако са на аш така. Що сте? Аз чакам да на ярд. Аз кажа, тук ли са? Няма никой. Извинете за... Оле, къде ме цепи? На ато са, вали? Залагат. Ще залагат. Зато им ще да го убиш, май. Пак си занули резултата, че аз съм виж. Хората ще те помислят да се лак. Защото млади, да си го прави, както си беше, защото те по-добре играе. Абе, играйте и са. Те млади. Сега мога сега признам.